къде отивам. Пътуваме час и половина с кола до пристанището и оттам трябва да си хвана, води се бърза лодка, ще видим колко е бърза, към час и половина, 2 пътя. Също се надявам с този дъжд да не се образува голямо вълнение, защото те не са огромни кораби, така че да не се усеща. По-скоро са си баш лодки. Ще ви покажа как изглеждат като стигна. Искам да ви обясня какво ми се случи преди малко. Стигам на пристанището и ми казват, че лодката ми е отменена. Всички бързи лодки всъщност са отменени. То валеше, беше отвратително време и ми казаха, сега тръгва публичния ферибот. Ако искаш се качва и това е единствената опция. Ами докато няма друга опция, аз какво да правя? Оказа се, че е 6 часа хора. Значи първо сега ще пътуваме 4 часа до един съседен остров. После ни взимат с такси или с някакъв трансфер, аз не знам какво са измислили. Ще пътуваме още час-два, час може би, до още една населена местност. И после оттам ни взима бърза лодка, която най-накрая ще ни заведе до Гили островите. Просто твърдително. А сега ще ви покажа, вижте как изглежда. То е доста обширно, но е пълно, няма места. Има местни, които са супер неприятни. Да, много лош късмет, но се надявам да стигне благополучно. Аз си взех хапче за морска болест, защото се притеснявам да не ми стане лошо. И да, тук наистина никога не се знае, така че бъдете подготвени. И в дъждовния сезон, и като цяло да идвате към Бали, не бих казала, че е най-удобният тип туризъм. И си е голямо излизане извън зоната ви на комфорт. Гледнете. Ужас. Добро утро, включвам се от следващата сутрин, вече като нов човек, наистина. Вчера повече не съм снимала, защото честно казано нямах сили, само излезах да се разходя, вечерях и се прибрах, но днес се събудих по-рано, заредена, освежена и просто деня от вчера го изтривам от съзнанието си, даже като си спомня през какви пътешествия минах, ми се струва от тези нереалните дни, които сте били в някакъв сън. Малко като сценарий от филм беше вчера, наистина. Нереално неприятно, но поне най-важното, живи и здрави, пристигнахме всички. Така трябва да си наема колело, защото тук никакви моторни средства не са позволени на острова и съответно само пеша или с колело. Не е толкова голям острова, макар аз да съм на най-големия от веригата от трите. Значи те са Гили Мено, най-малкия, Гили Ейр, този, който е среден. Гили Мено се води на нетуристическия, по-семейен, няма толкова заведения. Гили Ейр е нещо средно между Гили Мено и този остров, на който съм аз, т.е. най-сложното име. Сега ще се пробвам да го произнеса. Гили Траванган, нещо такова. Малко ще повърва с вас, за да ви покажа какво представлява плажа. Сега това е страната на острова, която не се води толкова хубава за плаж. Западната е с по-красиви плажове и натам ще отида. Сега пеша също става. Аз вчера се разходих близо до там, но ми отне примерно половин час. А с колело ще бъде сигурно 10 минути.
И така малко смяна от всичките тези скутери, които ползвам в Бали. Между другото, тази верига от острови, те не се водят към Бали, към една друга провинция, и главният остров към тях е Ломбок. От тук тази мъгла, като че ли не може да го видим, или може би е този най-отдалечения. Всъщност вчера там акостирахме като първа спирка и после от едната част на острова до другия, но той е доста голям. И оттам се качихме на бърза лодка и ни докараха до тук. Принципно тези острови тук, на които съм в момента, те излезнаха някаква такава супер далечна дестинация. Всъщност не са, нали ви казах, за час и половина с бързата лодка се стига и са доста достъпни. Принципно са и много туристически, но сега със сигурност и дъждовния сезон оказва влияние, защото ето да ви покажа, даже мисля, че вчера и там вечерях на това, което е с дървените столчета. Тук има най-различни заведения. Води се и парти острова, но вчера, като се прибирах към хотела, като минавах през баровете, един човек нямаше. Да си го обяснявам, че е толкова празно и заради дъждовния сезон, защото ето виждате какво е небето. Да, не вали, но нищо чудно скоро да започне. Начин за придвижване, но не ви го препоръчвам, защото тези коне са много измъчени, по цял ден обикалят, носят и багажа, ето вижте толкова си е натоварил, даже не знам. И винаги, когато можете просто да ходите пеша, дори да идвате с багаж, е по-добре, отколкото да си наемате тези каруци. Ужас. Наистина, само като ги гледам, горките кончета. За тези острови сноркелингът е задължителна част от програмата. Има много богат и разнообразен подводен свят, от най-различни риби, корали до костенурки, и определено си заслужава. След 2 часа гмуркане се отправихме към съседния остров Гилимено за кратка почивка и обяд. Виждате какъв е цвета на водата, направо невероятен. Съвсем различно е от плажовете, които може да видите в Бали. И ако имате време, бих казала, че си заслужава да дойдете и да се откъснете от шумотевицата в Бали. Изцяло е тропически рай. А ето сега виждате острова, на който всъщност аз съм отседнала, точно отсреща. Тук отглеждат бебета костенурки и ги чакат да пораснат и да са малко по-самостоятелни, преди да могат
да ги пуснат във водата, за да могат да увеличат шансовете им за оцеляване. Гледайте колко са сладки. Баш на плажа се намира това място. Това са вече по-порасналите. Ако се чуете, що са толкова пасивни, нищо им няма, просто спът. Сега ще ви покажа баш бебетата. Това са бебетата, които са само на 2 дена. А тези, които преди малко ви показах, са на 6 месеца и ги пускат във водата след 8. Тоест чакат да достигнат 8 месеца, преди да могат да ги пуснат самостоятелно. Вижте колко са мънинки и безпомощни. Питах колко време живеят до 100 години. По-скоро над 100 години, ми каза човека. Така че ги чака дълъг живот тях. И те първа си започват развитието. Така, включвам се да ви споделя един интересен факт тук от острова. Аз като че ли го бях чувала, като си правих проучването за тук, но може би подсъзнателно съм го филтрирала по някакъв начин, но то е неизбежно да го забележите като сте тук. И на улицата ви се предлага, сега точно се връщам от плажа и като си плащах сметката също ми предложиха, значи главното нещо, което тук могат да ви предложат, са гъби. На плажа сега даже ме питаха дали искам mushroom shake. Тоест явно го предлагат под най-различни форми. Вчера също или онзи ден ми се случи на плаж да ме питат дали не искам гъби. И тогава ги питах дали са халюцигенни. И специално ми потвърдиха, че да, и че тук така се разнообразяват. Сега разбирам, този живота на острова не е много интересен. Явно си ги отглеждат по някакъв начин местно, защото в Бали това нещо го няма. И най-малкото не е така разпространено. Това си е нещо, което си е така по-особено за тези острови. Не знам на другите два съседни дали го предлагат. Този е по-така туристическия и по-парти острова се води. Сега не си представите кой знае каквото, даже дискотеки няма, по-скоро барове. Другото нещо, което предлагат е трева. Ама и така спокойно на улицата, разбирате. Онзи ден ме питаха, do you wanna get high? И то не е нещо лишо към мен. Те така си питат почти всеки, който минава. И си продават стоката, както примерно могат да ви привикат от някъде да пиете по един коктейл, така ви викат и да пробвате гъби или пък трева. Това не е за мен. Въобще не съм откликвала на тези предложения, но ви го споделям като нещо така по-интересно, с което се отличава този остров. И случайно, ако имате път на тук и ви се пробва нещо такова, да знаете, че ще имате такава възможност. Време е да се прибирам към Бали. Поне този път имам късмет. Бързите лодки функционират. Ето как изглежда пристанището.